Здравейте, аз съм Мария Ангелова. Обичам да чета книги, да излизам с приятели, да карам скейтборд или колело, да пея и да танцувам. Танцувала съм балет, хип-хоп, бални танци и народни танци. Най-голямата ми страст е пеенето. Занимавам се с пеене от 6 годишна възраст. Участвала съм в много конкурси, концерти и музикални проекти. Имам 2 песни, писани специално за мен, и съм участвала в записа на албума «Гледай със сърцето си» на големия композитор Хайгашод Агасян. През 2019 година се сбъдна една от най-големите ми мечти. Спечелих първо място в конкурса «Магия Италиана» в Италия. Това беше едно вълнуващо приключение за мен. Друга моя голяма страст е киното и много желая да участвам в някоя кинопродукция. Това беше всичко от мен. До скоро!